Но помощната защита от Кардосо свърши работата. Карлос Франса сега срещу Джелал Хюсеинов. Франса е доста бърз, успява и да центрира. Шанс за Локомотив София. Каква възможност, но и каква намеса на Даруан. Скоростта е със сигурност в 11-ката на Локомотив София, който влиза в наказателното поле и комбинира с Димитър Митков 2-1. Интригата се връща, че представлява много сериозен риск и тогава, когато не е изпълнено в отличен синхрон между всички бранители, може да доведе големи неприятности. Пред вратата на Хоркаш, отлично центриране, описна Тинко Хоркаш. След всички похвали, които отправих към него, Карлос Франса се възползва от тази грешка и в 24-та минута изравнява резултата. Ето тук, уважаеми зрители, тези статични положения, тези ъглови удари пред двете врати правят двубоя интересен, правят така, че преди да е изминал и четвърт, т.е. преди да е изминал и 30 минути от срещата, ще поднови играта. Технични действия от Бруно Франко. След това и Карлос Франса отлично преодолява свой съперник. Удар на Франса. Какъв реф! След като проведе кратък разговор с Красимир Станоев, чието попадение все още продължава да носи преднината. Локомотив. Какво попадение обаче от Карлос Франса! Невероятен гол в 82-та минута решава всичко в този двубой. А попадението на Карлос Франса със сигурност ще бъде един от кандидатите не само за гол на кръга, но и за гол на сезона, въпреки ранната фаза, в която се намираме. Локомотив София повежда с 2-0 срещу Пирин Благоевград и по този начин да застава на пътя на трите точки. В отбрана в компанията на Асен Митков. По двата фланга Роналдо и Уелтън, а с доста свободна роля Асими Фадига и Джават Ел Джемили. Бакалов, рикошет имаше в Бакалов. При втория опит подаването на Генев минава в предни позиции, но пък не е към никой от неговите съотборници. И не е точен този пас от Генев. Антонио Вутов. Франса с доза късмет, топката остава в него. Карлос Франса 1-0 за Локомотив София. Минутата е 44-та. Първоначално паса не беше за Карлос Франса. Топката остана в бразилеца, оттам насетне. Карлос Франса с брилянтна работа, за да преодолее Георги Аргилашки. Гол номер 5 за Карлос Франса в шампионата. Добавяме и едно попадение за купата, което има той, така че общо 6-ти гол през кампанията за футболиста с номер 11 в състава на Станислав Генчев. При втория точен изстрел към вратата на Георги Аргилашки, стража на канарачетата, за да играе все пак с топката централният нападател на Локомотив. Селсо Рапосо. Краси Милошев сега. Отново към Селсо Рапосо. Хубав финт на Рапосо. И центрира след това. Там удар с гола и 1-1. Ето как нещо по-интересно измислиха домакините в предни позиции. Карлос Франса бележи. Страхотно центриране на Селсо Рапосо. Качи буквално топката на главата на Карлос Франса. И за бразилецът не беше проблем да я прати неспасяемо в десния ъгъл на Анатолий Господинов, който пък не успя да реагира. Страхотна атака на Локомотив. А събитията на терена да бъдат пренесени в малко по-предни позиции. Карлос Франса. Страхотни действия на Карлос Франса. Успя да се... Ситуацията бе малко по-продължително преразгледана от Красен Георгиев, защото в момента, в който Владимир Николов фаулира Марио Петков, бранителят на Локомотив София вече бе отправил подаване към свой съотборник, а мигновено железничарите използват възможността сетен миг по-късно да накажат своя опонент. Карлос Франса е героя за Локомотив.
случи. Казвам това, защото може би горе-долу същия период очаква и Ситклей Перейра, последното ново попълнение на ЦСКА 1948. Тук с огромни очаквания, разбира се, съответно пристигна в ЦСКА 1948 и попаденията само ще подобрят като цяло положението му в тима. Там Милойко скача, но топката е уловена от Александър Глубенов. Той търси бърза атака с изритване напред към Франца. Франца отнема топката и Франца сам срещу опразнената врата прави резултатът 1-0 в полза на Локомотив София. 1-0 за Локомотив София. Много добра атака на столичани. Възползваха се от това, че всички футболисти на Кайсар бяха в наказателното им поле. Топката беше уловена след ударът с глава на Милойко от Александър Глубенов. Той пък веднага опита да потърси Франца в предни позиции. По-бърз се оказа Франца от защитниците на казахстанците. Франца сега центрира изстрел там на Димитър Митков. Между ръководството и бившия състезател и капитан на Локот Том дава резултат, защото не малко качествени бразилски попълнения дойдоха. Сега възможност отново, която топката остана в него. Атаката на Лудогорец не доведе до желания резултат. Сега контратака за домакините. Карлос Франса, изведен от Илия Димитров. Шанс за Локомотив София. Намеса на Серджио Пат, само че при добавката Карлос Франса не греши. Локомотив София повежда в резултата. 20 минути преди края на редовното време домакините удрят по амбициите на своя съперник, който освен всичко останало е и с човек по-малко на игрището. Сега тук много ключово ще бъде подаването на Илия Димитров, дали е заварил Карлос Франса в редовна позиция. Ако този гол обаче подават помежду си. Сега отново паса за Карлос Франса. Той с едно докосване към Митков. Не успява да оцели топката централния нападател на Локомотив София. Има рикошет първо в бедрото на Брадли Денуер. Но пък има и игра с ръка, в крайна сметка. Франс срещу Босато, бразилски сблъсък в опит да бъде постигнато първото попадение. Не е с Франса, стреля Босато, не успява да спаси. Толкова много дуспи е хващал Босато в кариерата си на вратата на ЦСКА, но тази не успя. Дебютен гол за Карлос Франса с екипа на столичните железячари, които провеждат 1-0 в 21-та минута. Прекрасно се развиват събитията за Станислав Генчев и неговия отбор. Каквото и да е решението, футболистите на Локомотив София нямат нищо общо с него. Имат пълното право да празнуват попадението на Франса. Тези дуспи са трудни за спасяване. Да, на пръв поглед казваме Густава Босато. Успява да отнеме. Добро подаване на дясно за Франса, който ще достигне до топката преди да е напуснал очертанията на терена. Центриране, включване отляво. Segundo jogo dele pelo Santa, entrou no segundo tempo. Escalado para essa decisão, para a cobrança dos pênaltis. França contra o Léo. Partiu, camisa 20 do Santa. Gol! França! Batida firme do camisa 20. França. O Santa está na frente. Grafite. Deslocou bem o goleiro, né? Que o jogador do Afogados não fez anteriormente, ele deslocou o Jordan, mas bateu na trave. Bem batido isso daí. Vibrou bastante o França. Confirme pra gente, Lucas.
Samuel. França, chega a marcação, lindo lance, não saiu. Se livrou da marcação. Olha o França, rolou mais atrás. Projeto de fazer com que o time termine o Campeonato Gaúcho da melhor maneira possível e depois a Série C do Brasileirão. Rodrigues fecha o espaço, vem o toque de